И здравейте, приятели! Днешното видео ще играем Avatar World. Като в този епизод ще ви покажа кои са ми героите, като цяло къде живея, как ми е къщата и такива неща. И да. Значи тази се казва Кайли Дженерал, известната Кайли Дженерал. Това е нейната приятелка и асистентка. Сега не знам как се казва, пишете в коментарите име за нея. Ако искате да питате нещо, примерно откъде ми са чашите, защото има много такива чаши, откъде са, примерно откъде са телефоните, питайте в коментарите. Сега ще ви покажа стаята и на Кайли Дженерал. Тя е на вторият етаж. Така, нейният любим цвят е розово. Ето тук има, да ги наричаме плей бутони. Някакви обеци, дубайско цвете. Ето тук имаме още една чешка. Това е нейният телефон. Това е леглото им като цяло. Тук има още чашки. Тук са им гримовете и някакви други неща. И роклите им. Някои неща, които бяха в стаята горе, на горният етаж. Те са на Кайли, обаче стоят там, защото няма място в гардероба си. И ако искате да играем Avatar World, можете да ми пишете в коментарите дали искате да качвам за Avatar World и за някакви други игри. Чао!